Само тези тримата ще знаят, всеки един от тях ще знае в един от честовете какво има. Всички останали няма да знаят какво има в тези честове. Така че искате ли това да е вашата работа за сега? Да. Като за начало. Да. В момента, в който някой дойде и купи този чест, ще получавате мана точка. Елате. Ето тук има един. Оп, ти си по средата. Ето сега. Как се казваш ти? Йоанис. Добре, Йоанис. Ти ще знаеш в... Обърни се, за да видиш твоята задача. Ще знаеш в Rare Magic Chest какво има. Ти как се казваш? Добър. Теодор. Ти ще знаеш в Epic Magic Chest какво има. Ти ли ще си шефа на групата? Ти ли ще ги ръководиш? Как се казваш? Милен. Милен. Добре, значи Милене, за теб се пада най-голямата отговорност Да. да знаеш в Legendary Chest какво има. Така че в момента, в който някой си вземе тези Magic Chest, човека ще му се пишат директно в системата тия точки. Окей ли? Да. Айде, стискаме ли си ръцете? Да. Айде.